Очила, защо няма очила, баба? Очила. Здравей, баба! Здрасти. Ти знаеш ли аз коя съм? Аз съм баба Марта. И дошла съм тук да видя как върват продажбата на мартениците. Здравей, баба Марта, как си? Добре съм, баба. Здравей, баба, как си? Какво ще умилостивиш, баба Марта, ти? Ще дам да яде крем. Ай, мерси, баба. Ти Довиждане. ще купиш ли мартеници на твоите деца? Имам деца на баба Марта. На познати. Като дойде другия път. Айде другия път, баба. Със здраве. Здравей ти, баба. Със здраве да си останеш, баба. Ай, довиждане. Чао, чао. Чао, баба, чао. Чао, Айде. чао, Живи баба. здрава, баба, айде, баба, чао. Смешно е, нали? Плачевно, не е смешно. Марче, какво става, Марче? Здравейте! Знаете ли коя съм аз? Аз съм баба Марта. Аз дойдох да видя как върват продажбата на мартениците. Има ли хора, които си взимат вече? Добре сме ги навързали. Виждам. Вие с какво ще умилостивите, баба Марта? Да наставим с мартинички. Искаш ли с такова? Сега ще взимате на училище. Благодаря. А ти? Купила ли си на твоите дешици? Нали е така, аз ще Колко парички ще отделиш тази година за мартенички? Колко си изплела? Всичко това ти ли си го изплела? Браво! Жива и здрава! Моите години по-две да ги стигнеш. Чао! за училищния вестник. Здравейте! Здравейте! Вие знаете ли коя съм аз? Не, кой си? Не, аз коя съм, знаете ли? Не знам. Аз съм баба Марта. Много е подранила. Тази ли е Ами вие тогава защо купувате мартеници, като е подранил? Да. Тази за кой я купувате тази мартеничка? за близък човек? Точно така. Тази година колко парички ще отделите за празник? Колкото е необходимо. Колко е необходимо за вас? Колко може да си позволите в тази криза? Не съм сметнала още. Малко ще Браво! Пожелавам ви здраве и много любов! Тази е с разтягане. Да, е та.